По нестандартен начин учители и ученици от Първо основно училище Гоце Делчев в град Гоце Делчев отбелязаха своя патронен празник. В градският парк бяха обособени няколко къта за различни видове изкуства според заявените желания и интереси на учениците-участници. Докато децата с музикални и танцови таланти се изявяваха на сцената, други с влечение към скулптурата моделираха фигурки от пластилин. Под сенчестите полянки на парка децата имаха възможност да покажат владението на живопис и обособени бяха и алеи за майсторско управление на велосипед. Състезанието по шах с огромни фигури и дъска също привлече вниманието на младите шахматисти. Решението да се чества патронния празник около датата на гибелта на патрона, 4 май, е традиция за училището от дълги години. Тази година празникът бе посветен на 114-та годишнина от гибелта на революционера и патрон на Второ основно училище Гоце Делчев, град Гоце Делчев.